Господа, започва спортът по нова. Стадион Христо Ботев в Пловдив официално получи акт 16. Това стана ясно след проверката на отговорните органи днес на съоръжението. Първият домакински матч на канарчетата ще бъде срещу Левски на 29 април. Голямата новина за феновете на Ботев беше потвърдена по-рано през деня, след като представители на ДНСК направиха инспекция на съоръжението. Паралелно с това лицензионната комисия за VAR проведе и своите първи тестове. Менеджерът на видеосистемата за България Петър Петров също потвърди, че стадион Христо Ботев е готов да приеме срещи от ФБет Лига. Има малки забележки по отношение на камерите на линията на засадите, но до мача с Левски да се надяваме ще бъдат отстранени. Но като цяло е перфектно. Много добре, аз съм щастлив. Собственикът на строителната фирма на колежа Илиан Филипов разкри кога ще бъдат пуснати билетите за първия домакински матч на Ботев, новия им дом. Имаме вече приятна новина за всички пловдивчани. Стадионът вече е въведен в експлоатация. Видях, че и БФС мина, така че отутре спокойно могат да се продават билетите за мача Ботев и Левски. Това, което обещахме, го изпълнихме. Очаква се през утрешния ден спортно-техническата комисия на Българския футболен съюз също да лицензира съоръжението. Още за новопостроения стадион на Ботев Пловдив можете да гледате в предаването Думът на футбола от 20 часа по Диема